Нови възможности пред вас е темата. За още таро съдържание може да ме последвате, а сега се отпуснете, не мислете за нищо и просто чуйте какво има да ви кажат картите. Имайте предвид, че четенето общо няма как да резонира за всички, но вижте какво може да извлечете за себе си. Поради тази причина е добре да останете до край, за да чакате вашето послание. То може да е на 100%, може да е на 20%, но със сигурност има какво да чуете. Какви са новите възможности пред вас, пред хората, които попадате на това четене? Какви нови възможности ви се отварят? Какви нови възможности ви се отварят? Така, виждаме, че някои от вас сте с много натоварен график, което вероятно ви пречи, всъщност не е вероятно, то със сигурност ви пречи да направите всичко, което трябва. Тоест, новите възможности, които ви се отварят, са да премахнете, да си пренаредите приоритетите и да видите какво може да свършите. С цел да докарате всичко до край. В противен случай в момента няма да успеете. Виждаме също така, че при вас се отваря възможност за добри и топли отношения с семейството си, помощ от приятели, от семейство, ако имате нужда от такава. Виждаме също така, че ви се отварят възможности за стипендия, за дарения. Разбира се, не е задължително даренията да са финансови, възможно е да са така като добро дело към вас. Виждаме също, че имате възможност да се срещнете с човек от вашето минало, приятел, роднина, някого, когото не сте виждали от много отдавна. Още какви възможности се отварят пред вас? Какви възможности се отварят пред вас? Ново обучение ни се затвърждава. Ако някой от вас иска да се квалифицира, да изучи нещо, обърнете внимание какви възможности имате. Потърсете, ще намерите. Отваря ви се възможност за обучение. Ако с финансите не сте добре, то можете да имате помощ както от близки, от роднини, така и може да има вариант за стипендия. Така че проверете. Също виждаме, че тук ви се отваря възможност да умеете да чуете другата страна. Може би ще изпаднете в конфликтна ситуация или в момента сте в някакъв конфликт, който обаче трябва да го използвате като не да мразите другия човек, не да го приемате като враг, а точно обратното, да видите, че като толерантност, да видите, че има две различни гледни точки и двете страни са прави. Виждаме също така, че дама Лъв, Овен, Стрелец, може би по някакъв начин ви е в ума и се отваря възможност към нея. Каква е тази възможност към тази дама? Да се погледне една различна гледна точка, да се забавят малко нещата. И защо трябва да се забавят? Защото сърцето е разбито тук, дали на жената, дали на мъжа сърцето е разбито, може би и трудно се поставят граници, може би е трудно да се продължи напред. Така че възползвайте се всъщност този застой, в който ще застанете с тази дама. Тя може да е Лъв, Овен, Стрелец, може да е страстна, може да е с много хобита, много интереси. Вариантите са много, но ключовото е, че е огнена такава. Този застой, в който сте в момента или в който съвсем скоро ще бъдете, го използвайте като начин да излекувате сърцето си. Имайте предвид, че това е възможност да излекувате сърцето си. Мъж, който е Везни, Водолей и Близнаци, мъж, който е по-хладен, не си показва чувствата, има възможност да ви покани на рожден ден, на някакъв друг празник. Отваря се такава възможност при вас. Още да видим какви възможности се отварят при вас. Виждаме, че се отваря възможност да скъсате със страховете си
и да си тръгнете от там, където не сте оценени. Особено ако имате връзка с мъж зодия Скорпион. Най-вече зодия Скорпион. При него ви държат страхове, негативни убеждения, държи ви състояние на... какво ще... Той просто е собствения ви, капана на собственото ви съзнание ви държи там и в момента ви се отваря възможност да си тръгнете от там, където не сте оценени, където не сте желани. Особено ако не сте с него. За мъжете ново начало. Отваря ви се възможност за ново начало с дама, Козирог, Телец или Дева, дама, която е по-заземена, материална, или дама, която в момента прави подобрения в дома си. Ново начало с нея. Отваря ви се такава възможност. И какво да правите вие с тази дама? Ми действайте. Ентусиазирайте се, действайте към нея. Как да действате? Покажете й, че е любимата жена. Покажете й, че е любимата жена. Имайте предвид, че имате потенциал за добри отношения, но за тях трябва да се работи. Покажете й, че може да се държите в интерес на истината малко непостоянно с нея. Тя дава индикации, че това поведение може би ще я привлече. Да покажете, че е любимата жена, но може би да не сте толкова отдаден. Да се покажете малко, туда идвате, туда си отивате, да си имате ваши си интереси, ваши си хобита, ваши си неща, които да си вършите, не винаги да има достъп до вас, но въпреки това да с думи, с действия по някакъв начин да й показвате, че тя е любимата жена.